И ни дай едно дете. Махни срамотни от хората и аз обещавам, че това дете ще го дам на теб да ти служи. Амин. А докато се молеше Захария, ангел от Бога дойде при него и му рече: Не бой се, Захария, защото твоята молитва е чута. И ето ще родиш син, който ще го наречеш Йоан. По какво ще позная, че ще ми се случи? Понеже не повярва, ето ще мъкнеш и не ще можеш да говориш вече, докато не се сбъдне това. А в 6-тия месец ангел Гавраил бе изпратен от Бога в галилейският град, наречен Назарет, при една девица на име Мария. Здравей, благодатне, Господа с тебе, благословена си ти между жените. Кой си ти? Не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение и ето ще родиш син, който ще го наречеш Исус. Как ще ми бъде това, тъй като мъж не познавам? Святият Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото, което ще се роди от тебе, ще го наречеш Божий син, защото за Бога няма невъзможно нещо. Ето и Господната слугиня, нека ми бъде според както ти си каза. През тези дни Мария стана и отиде бързо към хълмистата страна в един юдейски град. Влезе в Захариевата къща и поздрави Елисавета. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И от какво ми е тая чест да дойде при мене майката на моя Господ, защото ето щом стигне гласът на твоя поздрав до ушите ми, младенеца заигра радостно в утробата ми. И блажена е онази, която е повярвала, че ще й се сбъдне казаното и от Господа. Чая душата ми, Господа, и зарадва се ръкът ми в Господа, защото погледна милостиво на ниското положение на слугинята си и ето от сега ще ме обожават всички градове, защото силно извърши за мене велики дела, свято е неговото име и срок в род. А Йосиф тайно мислеше да напусне Мария, но ангел, изпратен от Бога в сънят му, каза: Йосипе, сине Давидов, не бой се да вземеш Мария за жена, защото зачнатото в нея е от Святия Дух. Благодаря ти, Господи, че ми откри тази тайна. Сега вече знам, че Мария ще роди син на живия Бог. А на същото място имаше овчари, които живееха на полетато и пазеха стадата си. Брейче, хубава нощ, кой ще се случи и аз не знам, но Бог знае. Хайде да идем да пием едно руйно вино. Момчета, молите това вино, ние имаме по-важно да сме живи и здрави и благословени през новата година. И ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия. И те се оплашиха много, но ангелът им рече: не бойте се, защото ето благовествам ви голяма радост, която ще бъде за всички люде, защото днес ви се роди в Давидовият град Спасител, който е Христос Господ. Вървете и ще намерите младенеца, повит и сложен в една ясла. Хайде да идем да се поклоним на новия цар! Мъдреци от изток също изследваха звездата, която водеше към Вифлеем. Значи ни тук покарига мами нашите синизи. Според писанието, тук ще се роди синът на живия Бог. Да, приятели, аз слагам вас, че това е белегът на любовта на Бога и към Неговия народ. Тази нощ ще се роди синът на живия Бог. Хайде да идем да се поклоним на Бога цар! И ето овчари
новият цар. Кои сте вие, какво искате? Ние сме овчарите, дойдохме да се поклоним на новия цар. Заповядайте. Мъдреците също отидоха да се поклонят на Бога цар, като му занесли дарове от злато, Ливан и Смирна. Кои сте вие, какво искате? Ние сме мъдреците и дойдохме да се поклоним на Бога цар. Благодаря ти, Боже, за новия цар. Ето донесох дарове, с които да се поклоним.